Здравейте, приятели! Вие сте с Дамокино Краси. Днеска на една игра, която се казва Blockhead, ще бием едно ниво, което е супер трудното. Те само да вляза в реплея. И се казва Bombhead. Ето го тук. Expurgation в лесен мод. Защото не съм толкова се занимавали и труден. Но ще го бием сега в easy мод. Малко трудно, но ще се пробвам. Але това ще бъде много трудно. Але трябва да се фокусирам. Чакай, много лаги! Много лаги! Оле, майка! Това е най-трудно. Това е трудно. Доста е гадно, докато лаги. Това е толкова лагещо! Оле, майка, 28 грешки. Ми то трудно, възможно е да имам грешки. Няма грешки. 41 грешка де. Оле, майко. Оле, майко. Тук ми е най-гадна. Това ми е любим част. Хенк! Чакай, защо се появяват още такива стрелки? Погледни ли, показват се стрелки. Май ще го победя! Yes! What? Победихме го! Това беше видеото. Довиждане!